На 3 март посетителите на Националния военно-исторически музей ще имат уникалната възможност да видят оригиналното знаме – първообраз на българския трибагреник. Знамето е представено само за един ден в музея. Традиционно на националния празник музеят обявява ден на отворените врати от 10 до 18 часа за постоянните си експозиции. За първообраз на съвременното българско държавно знаме се приема трибагреникът, изработен от Стиляна Параскевова и предназначен за българските доброволчески дружини в руско-турската война. На 8 май 1877 година Иван Параскевов заедно с дъщеря си предават знамето на главнокомандващия руската Дунавска армия княз Николай Николаевич, който обещава да го връчи на 4-та опълченска дружина. Това обаче не се случва и знамето не участва във войната. Проектът за знамето, цветовете и символиката са дело на бащата на Стиляна Иван Параскевов. Белият, зеленият и червеният цвят са цветовете, които се срещат в знамена от Национално-освободителното движение, но като съчетание с тази последователност се счита, че се появяват за първи път в това знаме. Знамето става част от фонда на Националния военно-исторически музей през 1946 година. С ден на отворените врати на 3 март ще работят и филиалите на Националните военно-исторически музеи, Военноморският музей и парк-музеят на бойната дружба Владислав Варненчик във Варна и музеят на авиацията в Пловдив.